Атанас Пеканов. В студиото на нашето предаване вече е професор Румен Гечев, който ще бъде за пореден мандат депутат от БСП. Здравейте и добре дошли. Добре заварил, благодаря за поканата. Познавате ли професор Джефри Нилсен? Не, не познавам. Слушах внимателно. С някои неща се съгласявам, с други не. Примерно съм изненадан от неговата постановка, че рецесията е лекарство срещу инфлацията, тъй като това е някаква новост в теорията, а и в практиката, защото е много важно да се прецени кое причинява инфлацията, кои са факторите за инфлация. И това е както при диагнозата за лечение на дадено заболяване или на икономиката. И тъй като в Европа и в България проблемите са с предлагането в момента поради нарушение на веригата на доставки, поради оскъпяването на енергийните носители и други, надали свиването на производството ще реши въпрос. Но това е въпрос на оценка. Да, той беше достатъчно деликатен, за да каже, че изразява лично мнение, с което не ангажира нито университета, в който преподава, нито експертния съвет по икономика. Това са просто мнения, с които можем или пък просто ще приемаме за сведение по-нататък. Въпросът обаче е на кого да вярваме сега? На професор Джефри Нилсен, който казва, окото на бурето още е далеч и предстои, тежките времена предстоят, или на министъра на икономиката, който чухме вчера, да казва, че сме прескочили проблема с недостига и цените на природния газ и че нещата ще се нормализират в България? Ами, ако позволите, аз няма да коментирам нито единия, нито другия колега. Просто аз гледам какви са фактите. И фактите, и анализите, които прави Европейската комисия, данните на Евростат и на Международния валутен фонд, оценката на аналитични центрове на Европейската централна банка, на Европейската банка за възстановяване и развитие, Световна банка, МВФ, Българска академия на науките, колеги от УНСС и така нататък. Така че това, което е абсолютно безспорно, е, че вече едно три месече икономиката на Европейския съюз и на еврозоната е в рецесия, фактически свиване, и по международни правила някъде 2-3 месечи няма никакво съмнение, че и това 3 месечи последното също ще продължи със свиване на икономиката. Следователно, може да се каже с огромна степен на сигурност, че европейската икономика влиза в рецесия 2023 година. В най-добрия случай се очаква в най-оптимистичните прогнози растежа да бъде малко над нулата, но брутният вътрешен продукт да бъде по-малък от преходните периоди, но има и анализи, които сочат минус 0,1, минус 0,2 на брутния вътрешен продукт, така че изводите са категорични, че нещата отиват на зле и наистина следващите месеци предстоят големи предизвикателства, още повече, че има доста така притесняващи неизвестни какво ще стане с цените на енергоносителите. Дали ще се умее Европа да набави физически даже количества природен газ и петрол, да не говорим за цените. Какво ще стане с военния конфликт в Украина? И затова прогнозите са под въпрос. Но както и да се развият нещата, ние вече фактически сме в рецесия. Всичко това звучи изключително сериозно и с повишена тревожност. И тук възниква въпросът къде сме ние и защо губим ценно и човешко и политическо време да се занимаваме с неща, които, без които можем да живеем. Тук ще цитирам от вчера думите на вицепрезидента Илияна Йотова, която каза, че според нея политиците гледат по-скоро към поредните предсрочни избори, отколкото към възможността да бъде съставено поредно редовно правителство. БСП пожела да върне политическия разговор в неговата нормалност и поканихте утре на среща колегите си от останалите парламентарни групи да говорите по икономическите проблеми. Кой прие вашата покана за среща? Кого очаквате утре в Народното събрание? Доколкото разбрах от Позитано 20, всички са приели поканата. Нека да видим кой ще дойде утре в 1 часа. Аз се надявам, че всички колеги ще дойдат, тъй като надали има нещо по-важно за България в момента от това
какви мерки ще набележи парламента и новото правителство, какъв бюджет ще бъде прият за 2023 година. Това са неща, които интересуват хората, защото аз не знам, но имам чувството, че някакви вътрешни, а може би и външни центрове тласкат политическите партии в България, пращат ги по една пътека, която не води към решаването на националните проблеми. Защото това ли е проблема на България в момента, кои посланици ще присъстват на откриването на парламента или как ще финансираме бюджетния дефицит? Ще запазим ли социалните програми и защитата за българските домакинства и българския бизнес при тази неизбежна рецесия, която се очертава и която те първа ще се отразява тежко и върху най-развитите страни на Европейския съюз, да не говорим за страни като България. Така че трябва да съсредоточим нашето внимание върху националните проблеми, като разбира се не подценяваме ангажиментите на България като член на Европейския съюз и на НАТО, но в крайна сметка националните приоритети са определящи и народните представители сме избрани, за да защитаваме националния интерес и да търсим решение с евентуално ново правителство в полза на българската икономика и на българския народ. Казахте, че някакви външни центрове подбутват българската политическа класа да се държи инфантилно. Струва ми се, че това даже не е необходимо. Ако вие и колегите ви влезете наистина в ролята си на народни представители, би трябвало просто да погледнете резултатите от едно скорошно изследване на агенция Тренд, в което българите казват какво е най-важно за тях. И това е справянето с инфлацията, догонването и с доходите, укротяването на цените и най-вече ще успеят ли да се справят с високите енергийни сметки през зимата. Някъде на 9-10 място идват борбата с корупцията и войната с Украйна. Така че вие имате дневния ред на хората, просто трябва да се движите по него. Сега, ако изяснихме въпроса какво искат хората, какво мислите да правите вие, да поговорим малко за бюджет. Той ще бъде един странен бюджет, подготвен от служебно правителство, което говори за два варианта, в които няма политики. И ще бъде прият от парламент, който май не се готви да излъчва мнозинство, което пък да управлява. С други думи, никой няма да носи отговорност за това, което ще се запише в бюджет. Май такова нещо досега не сме имали. Ами първо нека да кажа, че тези приоритети, които вие систематизирахте от Тренд, абсолютно съвпадат с приоритетите, които ние сме заложили от БСП. Не защото представлявам БСП, но вижте нашата програма, вижте 10-те точки, които предложихме предизборно в краткосрочен период, мерки, които трябва да бъдат взети за българската икономика и ще видите, че като ги наложим една върху друга, те напълно съвпадат. И това не е някакъв кой знае какъв принос, защото това са неща, които наистина новия парламент и евентуалното ново правителство трябва да решат. По отношение на бюджета, юридически да, това е задължение на служебния кабинет, въпреки че е служебен кабинет. Колегите са длъжни да разработят проект и да го представят в парламента и предполагам, че това ще стане още в идващата седмица. Нека да видим какви са тези два варианти. Аз проведох някои предварителни разговори с колеги, които разработват бюджета в Министерство на финансите. Попитах ги за някои основни числа. Очевидно, че проблемите, които трябва да бъдат решавани, са следните. Първо, очевидно, че трябва да нараснат бюджетните разходи спрямо текущата 2022 година и като нарастват тези разходи, трябва да видим как стоят нещата с приходите. Проблемите с приходите ще бъдат още по-големи поради очертаващата се рецесия, което ще рече, че един от основните проблеми в бюджета, и това е въпрос на политики, как ще бъде финансиран бюджетния дефицит и какъв ще бъде той. И тук вече предполагам, че има определени различия, но ние трябва да преценим много внимателно кое ще бъде най-изгодно за българската икономика и за българския народ, защото, примерно, от сега мога да ви кажа, че единият теоретичен вариант да се поддържа бюджетния дефицит в някакви рамки на около 3-4% от брутния вътрешен продукт, обаче за сметка на спиране на социалните помощи или на непоставянето на таван на цените върху електричеството, върху природния газ,
евентуално контрол, регулиране на цените, както знаете, което беше предприето по отношение на горивата за автомобилите. Но за автомобилите не толкова, но защитата на българските домакинства, компенсациите заради високата инфлация и най-вече поддържането на определен таван на цените на стоки от първа необходимост е нещо, което ние ще настояваме да бъде запазено, защото ако този щит бъде вдигнат, то тогава последиците и за икономиката, и за българските домакинства ще бъдат тежки. Затова ние по никакъв начин няма да се съгласиме да се свалят социалните помощи и социалната сигурност на българския народ за сметка на някакви псевдопоказатели, тъй като трябва да се търсят други източници. Добре, нека да разсъждаваме така. Ако нямате желание да съкращавате разходи в бюджета, откъде могат да дойдат парите в неговата приходна част? Сега не е време да се взимат заеми, казват ваши колеги финансисти, защото е висок лихвения процент. По-добра събираемост от това, което имаме в момента, също е рисковано, тъй като икономиката не расте с нужните темпове и не може да се разчита, че тя ще бъде по-голям данъкоплатец в нашия бюджет. Тогава какво остава? Служебният финансов министър Росица Велкова, още поемайки поста, каза, че нещата отиват натам или да се вдигат данъци, или да се съкращават разходи. Както вече казах, съкращаването на разходите за социално осигуряване ще има тежки последици и върху домакинствата, и върху икономиката. И това е стъпка, която ние ще бъдем категорично против, защото не само, че не отговаря на елементарните цели за социална защита на българите, но то противоречи на нашата програма. И то е икономически нецелесообразно. Второ, по отношение на вземането на нов дълг. Тази година дългът, заложен в бюджета 2022, беше 10 милиарда и 300 милиона лева. От тях близо до 9 милиарда вече почти са изтеглени. Вероятно до края на годината могат да се реализират и другите милиарди, 300 милиарди и половина. Следващата година служебният кабинет залага увеличение на дълга над тази годишния с още 5 милиарда и нещо. И нека да видим тук как стоят нещата. Ние, разбира се, че трябва да бъдем много внимателни с дълга, но искам да ви кажа две неща. Първо, бюджетните разходи на Република България продължават да бъдат 10% като дял от брутния вътрешен продукт, 10% под равнището на Европейския съюз. Средните показатели. Над 10% под равнището на редица страни от Европейския съюз, това число високо развити. Аз и колегите ми продължаваме да твърдим, че това е неразумна политика, защото тя не отговаря на европейския подход и практика. Второ, по отношение на дълга. Да, не звучи добре да се взима допълнителен дълг, но вижте каква е политиката на останалите европейски страни. България, слава Богу, към момента се намира в доста добри условия, тъй като нашия дълг е 22-3% от брутния вътрешен продукт. При положение, че в еврозоната той е към 90%, още по-висок е в целия Европейски съюз, а да не ви давам примери с отделни развити и по-малко развити страни около България и в Западна Европа, където дълга е 120, 30, 40, 50%. Това не значи, че България трябва да следва политиките на изключително висок дълг, но ако трябва да избираме между спасяването на българския бизнес и защита на българските семейства и това да увеличим дълга с няколко процента и все още да бъдем в пъти под дълга на останалите страни, няма да бъде разумно. Защото в крайна сметка световната икономика и бизнеса са развива на основата на заеми, които добре са разчетени, които са рационални и при условие, че те могат да бъдат плащани. По всякакви световни европейски стандарти, към момента, даже и с допълнителен дълг от 4-5 милиарда, българската икономика няма да има проблеми да обслужва този дълг. Добре, но тук мнозина наши слушатели ще попитат, а кой ще ги изплаща тези дългове? Колко поколения на децата си ще задължим да изплащат тези дългове? Няма ли да се окажем в позицията на Гърция преди години, която беше така изпаднала в дългова криза? Да, това са популистки постановки, които поставят някои от нашите опоненти. Пак казвам, с дълга трябва да се работи много внимателно, но ще ви дам примери. Първо, и световната икономика и домакинствата работят с дългове и тия дългове се обслужват, когато са добре премерени заемите. Например,
Ще ви дам един пример. Ами, например, клошарите нямат никакви дългове. Те са финансово безупречни. На никого не дължат нищо, само че роват кофите за буклук. А други с добра заплата поемат дългове, имат жилище, имат кола, изплащат и ако добре са си направили сметката, те живеят добре. Същото и с икономиките по света. Няма държава без дългове, с изключение на 2-3 страни, които са износители на петрол. Дълговете на Съединените американски щати са близо 140% от брутния вътрешен продукт. На Япония те също мислят за бъдещите поколения са 250%. А да твърдим, че България ние разумно сме около 22-3%, да се говори, че тук рискуваме бъдещите поколения. Ние рискуваме бъдещите поколения, ако се съсипем икономиката в момента и ако влеземе в нисходяща спирала. Какво ще оставим тогава на бъдещите поколения, ако ние позволим да рухне българския бизнес и да рухне стандарта на българина? Смело говорите за взимането на дългове, но не искате да купуваме още изтребители, защото по-важни други разходи има държавата. Това е много важен въпрос и ще ви кажа защо не искаме да купуваме. Тук ще израза лично мнение. Българският народ даде 2 милиарда и 300 милиона лева по искането на министър-председателя господин Борисов, шефа на комисията по отбраната генерал Попов Озе, министър на отбраната Каракачанов. Те излъгаха българския народ, че тази година, предстоящата 23-та, ще започнат доставките на F-16, един самолет модел Блок 70, който още никъде не лети, който е на чертежи. И тези хора сега трябва да отговарят и пред народа, и пред съответните институции, защо подведоха българите. И сега, и българската армия. Какво следва от това? Чакайте сега, откъде на къде ние сега трябва в бюджета да гласуваме нови средства за още 8 чертежа на F-16 или за други самолети? Страната, която не изпълни договора си... Не сте разбрали и за още 8 F-16, да. И за други точно самолети, така, които са заместващи, самолети, докато дойдат... Ами да, защото чертежите няма как да пазят небето на България. F-16. И тогава аз поставям въпроса така. Правителството на Съединените щати взе на българите 2 милиарда и 300 милиона и ни излъга. Отказва да ни достави самолетите по някакви... Въобще не ме интересува какви причини. Форс-мажор, никой не е знал, че ще има война и енергийна... Не, няма форс-мажорни. Има международно търговско право. Форс-мажорни обстоятелства в Съединените щати няма. По международно търговско право. COVID има в целия свят, никъде не се опрощават договори. Така че те продължиха да си произвеждат F-35 и те го продават, но тъй като преместваха фабриката от Тексас в Южна Каролина и забавиха преместването, назначаването на хора, това си е техен проблем. Но искам да кажа следното. След като вината е от доставчика, ами ако обичат Съединените американски щати да ни платят самолетите, неустойка и самолетите, които трябва да вземем под наем. Къде го има това по света? Доставчика ни взе парите 100% по настояване на българските умни в кавички политици, които сега си пият спокойно кафето, и искат от българския народ ние да купим още 8 чертежа. Откъде на къде? Правителството на Съединените щати не си е изпълнило задължението към Република България, взело е парите 100%, веднага да плаща, ако е необходимо, за наем на самолети, които български пилоти да пилотират тук в България. Това е решението по здравата логика и по международното търговско право. Добре, ще бъде любопитно наистина да видим български политик, който да разговаря не е в този любопитно. Тон. Българското правителство трябва да покани посланика на Съединените американски щати, да поиска среща нашия посланник в Съединените щати с съответните органи в Съединените щати, Министерство на отбраната и други, където сме превели парите. И освен това, сега е момента трите лица, за които ви говорих, да излезат пред българските медии, да ги извикаме в парламента. Аз лично ще настоявам да ги извикаме, да ни обяснат защо са подписали договор без неустойки и защо те са виновни, че са подписали договор, който не се изпълнява и сега българският народ трябва да плаща нови милиарди. Добре, докато чакаме такъв смел
политик и държавник, да постави въпроса пред американското правителство, да попитам, ще му стигне ли времето и най-вече консенсуса на този 48-ми парламент, доколкото можем да съдим по възможността му да формулира общи цели и да ги решава, с онези 22 закона или промени в закони, които трябваше да бъдат приети до края на годината, за да можем да получим пари по плана за възстановяване и устойчивост. Ами, ние сме поставени буквално в ъгъла, поради това, че колегите в парламента от ГЕРБ, Движението за права и свободи, свалиха правителството. Сега изглежда, че те не желаят или няма да могат да формират правителство, най-вероятно, поради което ново правителство трябва да решава тия проблеми в последното 3 месече на годината. Ние пропуснахме вече няколко месеца, но станалото станало. Въпросът сега е дали ще се формира правителство или, ако не се формира, дали няма да се разтегли цялата процедура до третия мандат, за да се даде възможност, това е втория изход, да се даде възможност да се приеме бюджета и да се приемат тия закони, за които говорим. А те задължително трябва да се приемат. Ако ги разположим във времето, законът изисква до края на октомври правителството, било то служебно или редовно, да внесе в Народно събрание проект за бюджет. Този бюджет да се разисква в комисиите и в пленарната зала до началото на декември и да започнем новата година нормално. Това е горе-долу времето, в което би живял 48-я парламент, дори без всякакъв шанс да състави редовно правителство, просто заради въртенето на рулетката. Но ако само бюджета е целта на 48-то Народно събрание, тогава го поставяме под въпрос, защото в него, както и в миналия бюджет, се разчитаха тези пари от плана за възстановяване и устойчивост. Това автоматически означава, вие сте права, че не само бюджета, парламента трябва да работи, а необходимо без почивка, събота и неделя, тези закони трябва да бъдат приети, за да можем да получим съответните трансфери от Европейския съюз. Тъй като, ако не ги получим за следващата година, вече сега служебният министър на финансите говори за малко над 5 милиарда лева допълнителен дълг, но ако тези средства не дойдат, тогава това число ще изглежда много различно. И ако ние говорим за това, че този допълнителен дълг може да ни реши частично проблемите, без да посягаме на социалната защита и на защитата на бизнеса, и ако ние можем да намалим този дълг, тъй като не остана време да поясна, чрез оптимизация на разходите, чрез увеличение на ефективността на разходите, примерно в областта на здравеопазването, да речеме, най-вече в областта на образованието, в областта на обществените поръчки, където се крадат повече от парите. И най-важното, което пропуснахме, ние само с дългове няма да се решим въпроса, вие сте права. Най-важното е ние да стимулираме инвестициите чрез публично-частно партньорство, тъй като увеличение на чужди инвестиции няма да има следващата година. Гледам данните за миналата и за тази година, вътрешните инвестиции като капиталови разходи за основен капитал също намаляват и всъщност крехкия растеж в България се дължи основно на вътрешното потребление, не на инвестициите. Това трябва да бъде обърнато чрез публично-частно партньорство и това ще рече, че ако ние българите сме разумни хора, такива трябва да сме, ние трябва да започнем да увеличаваме и да реализираме на 100% бюджетните разходи, които сме заложили за инвестиции чрез публично-частно партньорство. Ако това не направиме, ние наистина в по-далечен период може да влезем в спирала на дълговете, от което трудно се излиза. Добре, на 19-ти в сряда е тържественото откриване на работата на 48-то Народно събрание. Казахме, че в най-лошия вариант това ще отнеме времето до към нова година с единствена основна задача приемането на бюджета. Ако все още има шанс и политически разум, възможно е да се състави редовно правителство. Знам, че това е най-сложният въпрос, казват за 1 милион долара, почти като в тези телевизионни шоута за знаещи. БСП ще положи ли всички усилия, за да се върви към съставяне на правителство, а не към предсрочни поредни избори? Абсолютно.
не само от лицеприятие, но Българската социалистическа партия заяви, че тя ще направи всичко възможно за съставянето на правителство, независимо дали Българската социалистическа партия ще участва в управлението или ще бъде в опозиция. Ако е в опозиция, тя ще бъде конструктивна, каквато винаги е била. Нито ще спестява грешките на управлението, нито ще пести възможности да предлага решения, които са полезни за държавата. Очевидно е, че около ГЕРБ няма да се състави правителство. Това беше заявено от всички парламентарни сили. Почти очевидно е, че и втория мандат. Втория мандат има по-голям шанс, все пак по-голям шанс има втория мандат и последната надежда, разбира се, е третия мандат, който президента трябва да поеме отговорност на основата на разговорите, които ще проведе с парламентарните сили, тъй като логиката показва, че господин Радев, президента, трябва да даде третия мандат на партия, която има най-големи шансове да състави кабинет. И този последен шанс, дали на втория рунд, дали на третия, трябва да бъде използван, защото по-добре за България да има правителство в тези трудни времена, които предстоят следващите месеци за цяла Европа, за целия свят и за България, отколкото да влизаме в избори посред или в края на зимата. Така казват и 78% от българите, но в крайна сметка топката е при вас в парламент. Затова и към днешна дата от Дондуков 2 призовават политическите формации за повече мъдрости да гледат към правителство, а не към избор. Бих искал да вметна накрая още веднъж, че всъщност това, което трябва да направи новия парламент и правителството, ще видите, че то трябва да съответства здравия разум на точките, които бяхме посочили БСП като незабавни мерки, които трябва да бъдат взети антикризисни. И второ, ще видите, че критиките, които бяха отправени към БСП, в това число и към някои наши министри, в това число като стана дума за самолетите и за износа на оръжие, се доказа, че никакво оръжие пряко не е изнасено към Украйна. И освен това ми прави впечатление не само на мене, сигурно и на вас. Някак си спряха коментарите за оръжието. Вие знаете ли, че почти е удвоен износа на оръжие на България през последните месеци? Освен това, дадоха се снимки на самолети, в това число на украински самолет, този, без никакви коментари. Този спор между вас и министъра на икономиката е отдавнашен. Не знам дали сме отвоили износа на оръжие, но като го казвате, е добре да го проверим. А ние очакваме да зададете един академичен тон на парламентарния разговор утре, когато се съберете по икономическите въпроси да дискутирате в Народното събрание, да излезем от този наивитет и битка на егото, които наблюдавахме през миналата седмица, около това да се поканили или не един посланик на тържеството. Уверявам ви, че нашият екип ще направи всичко възможно да се получи един конструктивен разговор, особено ако се последва принципа, който ние следваме. А това е разговора за бюджета и разчетите да се основават на внимателен анализ на опита на другите страни членки на Европейския съюз, съобразени, разбира се, с българските условия. Въпросът за доходите, за инфлацията и за добруването на българските граждани трябва да ви води в Народното събрание. Този разговор ние завършваме с професор Румен Гечев от БСП, за да продължим след рекламите с Мартин Димитров от Демократична България.